И отново се завръщаме на 1750 метра. Пресичаме каньон ли е, долина ли е, какво ли е, над Враца. Всичко е прекрасно, още сме живи. Не за друго ми, защото дилчето ме вози, ама какво да го праса? Ето го, вижте го, много е щастлив. Току-що извъртяхме една петица. И се смее даже. И продължаваме да летиме с надеждата, че ще стигнем поне до края на планината. Снимай планината така отгоре, как това бъде. Снимаме. Ето тук е село Приград, пълно с диви петли. Малко батерия ни остава, не знам дали ще може да заснемем целия полет, но колкото може толкова. Вези го. За колко сме? Движиме се с 38 км в час. Ой, няма. Сега в момента малко паднахме, но сме на 1460 метра. Пропадаме с 3,5 метра в секунда, но надяваме се, че като минем каньона ще намерим още една термичка. А колко ги е часов? Нямам никаква представа. Предполагам, че е 5 часа и 24 минути, но не съм сигурен. Тук горе се насочваме към едни ъгели. Тенис пасът. Ако не, екстра. каквото може, толкова. За толкова часа и това, къде съм го очаквал, че толкова ще платим? Всеки момент батерията ще ни угасне. Направо го спирай. Нямаше. Колко изкараме толкова? Спирай, да не е да го не запамети. Добре. Има възможност, тук казва шефа, да не ни запамети и затова ще го угасиме и ще се видиме на кацане. До скоро!